Как работи VR? Как работи виртуалната реалност? Всъщност, тук трябва да ви кажа две много важни неща. Всъщност, виртуалната реалност е нещо изключително, подчертавам, изключително достъпно. За да използвате технологията, всичко, от което се нуждаете, е това нещо. Нямате нужда от нищо друго. Трябва ви само един телефон, с който може да гледате 360 градусови видеа. С жироскопа на телефона може да гледате 360 градусови видеа. Естествено, има и очила за виртуална реалност. Те са всякакви модели, марки, видове и така нататък. Като тези, които тук съм донесъл днес, по една случайност ние произвеждаме, са такива, които си слагате телефона в тях и той става дисплей. Съответно гледате нещата, все едно сте вътре в картинката.